Ако и за вас всяка зима започва с носенето на дърва, чистене на котел и притеснение колко ще струва отоплението, е време за един много важен въпрос. Защо се отлага смяната на отоплителния източник? Много домакинства имат вече изградена отоплителна инсталация с радиатори, подово или конвектори. Това означава, че половината път към по-модерно и икономично отопление е вече извървян. Повечето хора допускат грешката да чакат началото на отоплителния сезон, за да търсят ново решение. Тогава вече графиците са пълни, сроковете са по-дълги, а изборът често се прави прибързано. Подготовката за отоплителният сезон започва всъщност много по-рано, още през пролетта или лятото, когато има достатъчно време за информиран избор и организация. Когато имате готова изградена отоплителна инсталация, преминаването към термопомпа или газов котел е много лесна. Голямата разлика идва от комфорта и по-ниските разходи за отопление. При решение с термопомпа отпада зареждането, ежедневната поддръжка и чистенето на прах, а системата работи автоматично и много по-ефективно. Газовият котел също е удобна и позната алтернатива, особено подходяща за хора, които търсят бързо и познато решение с минимална ангажираност. Отоплението вече не е само разход, а инвестиция в спокойствие, комфорт и по-добър живот. Без ранно ставане, без носене на чували и без притеснение, дали ще имате достатъчно гориво за зимата. Освен по-ниските разходи и по-високият комфорт, има още едно сериозно предимство, което често остава на заден план – качеството на въздуха. Когато замените отоплението на дърва или пелети с термопомпа или газов котел, значително намалявате отделянето на финни прахови частици около вас и вашето семейство. А когато инсталацията е вече готова, смяната на източника е много по-достъпна, отколкото повечето хора очакват. Не чакайте старият котел да се повреди в най-студените дни. Най-доброто време за подготвяте дома си за зимата е още през лятото. Не се колебайте и заявете безплатна консултация на generix-gas.com.